тъй като има желиращ агент в крема, в момента нищо не мога да го правя. То е така. Затова заливаме по този начин. За да залеем този ганаш, сега ако почне да мажа отгоре, какво ще стане? Ще се наруши. Ще го нароня, защото това е твърдо. Вкарваме го в микровълновата. Може ли един термометър да извадим пак? Няма да стане. Извадете термометър. Другото. Пато да казвам шац и да го загладим. Много колеги предпочитат, защото се страхуват от отсеченото движение, предпочитат да хванат голяма дълга права шпатула и да минат внимателно от двете страни, контролирайки и двете си ръце. Аз съм окей с двата варианта. Сега, само ви показвам, хубаво е да го правите от вашата си страна, а не като мен в момента на срещуположна. Когато искате само леко да се стече по крайчетата, което е и модерен вариант, максимално доближавате човката или с пош може даже да го направите и всъщност се уверявате, че има по края и то само ще тръгне надолу. Виждате ли? Много. Идеята е, че ако това нещо е много течащо, ще падне, ще прозира и няма да покрие. Ако пък е много гъсто, ще стане на някаква странна такава консистенция. Залейте сега всичките, минете по краищата, просто ще направим заедно центъра. Хайде. В момента не гоним торта за витрина в сладкарница. Искам да усетите как тече, как се държи. Много, по-малко. Чуй за маничко. По-близо, не си избъркала. По-близо до края, за да се стече. И по-близо искам да ти е човката. Виж, ниско. Така. Стоп. После ще бутнеме и то ще си отиде на място. Давай на следващия. Хайде, кой е следващия? Много сипах. Искам ти да виждаш. Бързаш, защо? Чакай, спри за маничко. Върни се сега, тук и си го оправи. Ниско долу човката. Ниско долу. Що искаш много да сипеш? Допирам тук. Не бой се, нищо и няма. Тая торта излиза от минус 22 градуса. Какво да е? Дай на следващия. Стига. Супер сте! Сега имам въпрос. Давай, ти си работи. Според вас това, което падна на чинията, ще замръзне ли? Ще стане ли твърдо? Да. Няма да стане твърдо. Христина дадеш. Това е шоколад с сметана, не може да втвърди. Ама. Чакай малко. Искам да се върнеш назад, да си поправиш и да дадеш на който